Здравейте, приятели на Вариант! Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 22 септември 2024 година. Честит празник! Ние сме подготвили своя акцент върху темата, която предизвика нашия интерес. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за канала, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата ни върху акцентите. Йен Столтенберг се сбогува с НАТО, оставяйки след себе си организация, която все повече прилича на сложна военна машина, въртяща се около един неизменен център – конфронтацията. Връзката между Столтенберг и Алианса, който той водеше цели 10 години, напомня за една своеобразна симфония – не на хармонията и дипломацията, а на дисонанса на войната. Сбогуването му, както всеки политически театър, е заредено с символика – от стратегиите за бъдещето на НАТО до променящата се геополитическа среда, която той помогна да оформи. Малко хора биха спорили, че времето на Столтенберг, когато той беше начало на НАТО, беше изпълнено с нарастващи напрежения. От първоначалното му поемане на поста през 2014 година до днес НАТО претърпя трансформация, която отразява по-дълбоки тенденции на международната политика. Неговата епоха съвпадна с това, което изглежда като нова студена война, макар и с други играчи и в различен контекст. Русия и Китай се утвърдиха като основни геополитически опоненти на Запада, а НАТО под ръководството на Столтенберг постави конфронтацията с тези сили като централен елемент на своята мисия. Независимо дали Столтенберг осъзнаваше напълно своята роля или не, неговите действия и изказвания показват един ръководител, който все повече възприема конфронтацията като неизбежна част от глобалния ред. Войната като форма на международна политика беше неизменно на дневен ред в Алианса. В речите му постоянно се приплиташе идеята, че мира е възможен само чрез сила. Една парадоксална логика, която напомня за антиутопичните идеи на Джордж Оруел, където войната е мир и свободата е робство. Тази философия, която НАТО пригърна по време на неговото ръководство, е една от най-големите пречки пред устойчивото възстановяване на международния диалог. В края на мандата си Столтенберг очерта 5 ключови урока за бъдещето на Алианса. Първия – увеличаването на военните разходи. Съвсем не е изненадващ, като се има предвид, че той упорито настояваше страните членки да отделят поне 2% от брутния си вътрешен продукт за отбрана. Това решение, макар и изисквано още през 2006 година, едва през последните години се превърна в реалност за мнозина от страните в НАТО. Но сега Столтенберг е на мнение, че дори тези 2% не са достатъчни. Колкото по-силна е нашата защита, толкова по-ефективна е нашата сигурност, казва той. На повърхността това изглежда като рационална и прагматична позиция. Под нея обаче се крие по-дълбока дилема. Дали увеличаването на военната мощ наистина води до повече сигурност или само подхранва нови цикли на конфликти? Столтенберг сякаш вярваше, че ако НАТО разполага с достатъчно оръжие и военни ресурси, мира ще бъде автоматично генериран. Но това е опасна илюзия. Историята многократно ни е показала, че превъзходството във военна мощ често не води до дългосрочен мир, а до нови конфликти, тъй като страха от военен удар само провокира съперничещите си държави да увеличават своите собствени ресурси. Това е порочен кръг, който води до една нова надпревара във въоръжаването. Втория урок на Столтенберг, че свободата е по-важна от свободната търговия, отразява на практика новата парадигма в западната геополитика. На пръв поглед това звучи като идеалистично твърдение – свобода на народите, на нациите и демокрациите, поставена над икономическите съображения. Но под повърхността се крие една по-мрачна реалност. Това е прикрито предупреждение към страните от НАТО, че те не трябва да влизат в икономически отношения с геополитически опоненти, като Русия и Китай, дори и това да им бъде икономически изгодно. Столтенберг посочва Русия като пример за държава, която използва енергийните си ресурси като оръжие. Но изказването му има и по-дъл контекст. От сега нататък страните от НАТО трябва да се подготвят за икономически жертви в името на геополитическите интереси, не на някой друг, а на Алианса. Това е в пълен синхрон с американската стратегия за икономическо и политическо блокиране на Русия, както и за постепенното ограничаване на китайското икономическо влияние. Но не на гърба на Съединените американски щати, а на гърба на европейските държави и народи. Този подход крие големи рискове.
вместо да създава по-голяма сигурност, той може да доведе до дългосрочна икономическа нестабилност в Европа, която е силно зависима от енергийните ресурси. Икономическите санкции и ограничения могат да постигнат своите краткосрочни политически цели, но те неизбежно водят до повишаване на напрежението и затваряне на дипломатическите пътища за комуникация. Третият урок на Столтенберг е още по-противоречив. Той гласи: военната помощ е необходимо условие за диалог. Тази идея съвсем директно отразява философията, че мира може да бъде наложен само чрез сила и че диалога с опонентите на НАТО, като Русия, може да бъде ефективен само когато те са притиснати с оръжие. Примера, който той дава, е Украина, страна, която получава огромни количества военна помощ от НАТО в конфликта си с Русия. Според Столтенберг, колкото повече оръжие се предоставят на Украина, толкова по-близо е мира. Тази позиция е не само парадоксална, но и опасна. Тя изключва възможността за мирни преговори, защото създава впечатлението, че войната е неизбежна и единственият път към разрешаването ѝ е през военната победа. Това убеждение е особено очевидно в отношението на НАТО към Русия. През последните години отношенията между Алианса и Москва се влошиха драматично и Столтенберг отхвърли всякакви възможности за възобновяване на диалога с Русия. За него конфликта с Русия не е просто неизбежен, той е стратегически необходим. Според генералния секретар на НАТО, възобновяването на преговорите с Москва може да се случи само когато Русия бъде принудена да признае своята грешка в Украина и да отстъпи под натиска на Запада. Но това отношение на НАТО и Столтенберг към конфликта е пример за липсата на дългосрочна визия. Войната в Украина няма да бъде разрешена чрез военна победа. Историята е доказала многократно, че траен мир може да се постигне само чрез компромис и дипломатически усилия. Вместо това Столтенберг и НАТО предпочитат да залагат на стратегията на принудата, на шантажа. Стратегия, която неизбежно ще удължи конфликта и ще увеличи броя на жертвите. В четвъртия си урок Столтенберг говори за необходимостта от ясно дефиниран план за военни операции извън територията на НАТО. Това послание е насочено както към сегашните страни членки на Алианса, така и към потенциалните нови партньори в Индо-Тихоокеанския регион. Под ръководството на Столтенберг НАТО значително разшири своето влияние извън традиционната си зона на действие от Европа до Азия, където търси нови партньорства с държави като Япония, Южна Корея и Австралия. Този ход е ясен отговор на нарастващото влияние на Китай в региона. Столтенберг вижда в Китай не само икономически конкурент, но и стратегически опонент, който постепенно променя баланса на силите в световен мащаб. Под негово ръководство НАТО започна да разглежда региона на Индо-Тихоокеанската зона като стратегически интерес, въпреки че формално организацията остава насочена към защита на евроатлантическия периметр. Това представлява значителна промяна в мисленето на Алианса. От чисто отбранителна организация, която защитава своите членове, НАТО се трансформира в глобална сила с амбиция да влияе на регионални конфликти и да играе роля в оформянето на нов световен ред. Петия и последен урок на Столтенберг е свързан с технологическата надпревара. Той акцентира върху значението на технологичния напредък и иновациите в осигуряването на бъдеща сигурност на НАТО. Според него съвременните конфликти няма да бъдат определени само от традиционните военни стратегии, а и от новите технологии – изкуствен интелект, киберсигурност, хиперзвукови оръжия и космически капацитети. Столтенберг настоява, че НАТО трябва да продължи да инвестира сериозно в развойна дейност и иновации, за да запази своето предимство над съперниците си. В същото време Китай и Русия също се фокусират върху развитието на свои собствени технологични способности, което създава една нова форма на надпревара – тази в киберпространството и новите военни технологии. Столтенберг вярва, че НАТО не може да си позволи да изостава в тази надпревара, тъй като това би подкопало неговата способност да гарантира сигурността на своите членове. Затова той насърчава увеличаването на инвестициите в научните изследвания и иновации в областта на отбраната. Ерата на Йенс Столтенберг, начало на НАТО, е белязана от сложни дилеми и противоречиви уроци. Той успешно трансформира организацията, правейки я по-боеспособна и готова за нови предизвикателства, но остави след себе си и въпроси, които ще трябва да бъдат решавани от неговите наследници. Столтенберг ще бъде запомнен като генерален секретар, който вярваше в силата на оръжието като средство за гарантиране на сигурността. Но неговото наследство ще зависи от това дали НАТО ще успее да намери по-устойчив и мирен път напред в свят, който продължава да се променя.
приятели, това беше акцента, който подготвихме за днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден.